Мистериозна смърт на 22-годишен младеж държи в напрежение вече 2 месеца град Съединение. Междувременно съдебно-медицинската експертиза доказа по неоспорим начин, че младежът е бил убит, а не се е самоубил, както се предполагаше в първите дни от разследването. Репортаж на нашите пловдивски кореспонденти. Тялото на Живко е открито от случайни минувачи рано сутринта на 4 март край градския стадион. Трупът е намерен на поляна в близост до стадиона в града, по лице в локва с вода, като трупът при намирането му е бил бос. Първоначално разследващите работят по версията за самоубийство или удавяне. Тъй като Живко Пенкин е бил диабетик, смятало се, че поради липсата на инсулин младежът е припаднал и се удавил в дълбоката около педия локва. По-късно става ясно, че преди да напусне дома, младежът си е взел дозата инсулин. 11 часа си сложи инсулина и легна тук. Опъна си викам да зави се, не вика, ще гледам телевизия, няма да спа. 3 седмици по-късно резултатите от първата експертиза показват, че младежът е убит след поредица от удари по главата. Разследването е прехвърлено от районна в окръжна прокуратура Пловдив. Той е бил удрен в главата, в резултат на което е изпаднал в коматозно състояние, в което е бил безпомощен да се предпази от водата, в която се е намирало лицето му при падането и на практика е починал от удавяне. Живко Пенкин напуска дома си в нощта на 3 срещу 4 март. Малко след полунощ непознат младеж звъни на входната врата. Живко излиза да провери кой е. Младежът търси по-големия брат на Живко, който не си е вкъщи. След това момчето се връща, взима възглавницата, на която спи, и излиза. Странното е това, че той излиза с възглавницата. Телефона и цигарите са му тука, маратонките са тука. Той взима възглавницата и обува джапанките. Той действително е напуснал дома с възглавница, която е била ушита от майка му и която по-настоящем все още не е намерена и не е приобщена по делото. Близките на Живко предполагат, че липсващата възглавница може да се окаже ключ към отговора на въпроса защо младежът е бил убит. Те подозират, че е твърде възможно той да е станал жертва на наркопласьори. Публична тайна е, че в грачето много младежи се занимават с наркотици. Възможно е Живко да е бил подлъган с обещание за лесна печалба. Предполагам, че във възглавницата може би е имало или наркотици, или пари, или не знам какво друго може. В фаталната нощ единствено бащата на Живко е чул разговора край входната врата. Мъжът е убеден, че убийците на сина му са местни хора. Лицето не му го видях. Шапката му беше налупена малко по-надолу. Местен е, няма... По говора, диалекта на съединенци е малко особен такъв. И смятам, че са местни. Преди броени дни разследващите са извършили следствен експеримент. Няколко свидетели са подложени на детектор на лъжата. Едно от лицата, което е било извикано, за да се подложи на детектор на лъжата, категорично отказало да стори това. Вече 2 месеца никой от близките на Живко не е привикан да разпознае трупа му. Искам най-напред да се разпозная, дали е той. Почвам да се... Замислям се дали е живо или не. И ако е той, наистина да си получим трупа и да си го погребем както трябва. А искате ли възмездие да се намерят евентуалните убийци на сина ви? От една страна, да. От друга страна и да... Като ги намерят и като ми кажат кой е, какво е, що, той ще се върне ли? Ако е той. И аз вече не знам какво искам. Искам си живо, това е.